Смяташ ли, че е редно? Що да не е? Който стигне пръв до линията, печели. Готов ли си? Да. 1, 2, 3. Ти нарочно си ми прецакал количката, бе. Нали каза, че е много лесно? Само така може да ме биеш. Нищо не става. Винаги проверявай спирачките. Ама те са прецакани, бе. Момчета, работата няма да се свърши сама. Отиваме в склада. Отиваме да оправим спирачките и пак ще те бия. Ай стига си игра тук. Дай ми и отвърка. Каква? Права. Ето. Сега... Ето го къде е заявал. Дай ми маслото. Долу, долу. Долу. Това е лепило. Аха. А това какво е? Скутер. Електрически. Ама твой ли? Не е мой. А ти що нямаш? Защото още събирам пари. Аре, покрий го. Много ли е скъп? Да, скъп е, аре, покрий го, че ме дразни. Здравейте, момчета! Какво ще кажете до вечера да отидем на кино? Може? Да. Добре. Купила съм билети, така че направо се качвам. Супер. Какво ще гледам? Романтична комедия. Охо! Цялата компаника, а? Там ти е мястото при надъгавите. Иначе мацката не е зле. Стой. Май забравяш за условното. Какво става компанията? Какво става, смешно ли? Какво става, бе? Возиш ли се? А ти на готин ли се правиш, какво? А ти нашата скръцаме, пич. Кой си ти, бе, мукно? Що праста, бе? Actors played their roles, but I didn't care. All I could see were the lights in your hair. The world around faded, the story slipped away. 'Cause in that darkened room, you became my day. I don't recall the film, only your smile. You were the scene that made it all worth. О, Спасе! От кога не сме се виждали? Да, катастрофата. Как си ти? Какво правиш? Вървя по своя път и мисля, че вече не ти дължа нищо. Не е в същото положение твоето приятелче. Цецо, не обичам да чакам. Тръгвай. За него ли работиш? Не е това, което изглежда. Не искам да чувам повече. Чакай, мога да ти обясня. Не. И какво? Колко пари му дължиш?
5000. Знаеш, че си загазил много, нали? А ти откъде го познаваш? Продавахме на времето пуканки заедно в киното. Къде го познавам според тебе, пич? Значи ти си... Да. Значи и аз съм. И аз съм правил грешки. Но за разлика от тебе, аз се опитвам да ги поправям. Ти не знаеш нищо за мен. Или защо съм го направил това? Цецо, винаги има причина. Винаги. Само, че има два варианта. Единият път, който можеш да избереш, е да вземеш живота си в ръце и да продължиш напред. Другия вариант е твоя. Да тръгнеш по лесния път. По-лесния път. Ти не си този, който дължи толкова много пари. И не те е страх всеки път, когато чуеш някой зад гърба си. Ти си мислиш, че мен не ме е страх ли? Мислиш си, че никога не съм усещал страх през живота си. Напротив, усещал съм. Просто не се крия зад оправдания и самосъжаление. Само съжаление. Ти не знаеш колко е трудно. Ти просто седиш в количката и съдиш всички наоколо. Всички сме свързани със своите избори, Цецо. И носим отговорност за тях. Добре, тогава какво искаш да направя? Искам да се опиташ да се промениш. Не заради мен, не заради Памела или заради Леля ти, заради себе си. Защото ако не го направиш, ще изгубиш не само пари, повярвай. Светомир, трябва да поговорим. Да, госпожо. Цецо, ти къде спиш? Виж, домът за хора с увреждания за теб е да полагаш обществено полезен труд, а не убежище. Госпожо, аз просто не мога да се върна при Леля. Тя ми изхвърли. Разбирам, но правилата тук са ясни. Не мога да позволя такива своеволия. Вчера разговарях с Леля ти и тя те очаква да се прибереш у дома. Моля ви, поне за още няколко дни, докато ми стече обществено полезният труд. Съжалявам, Светомир, моите ръце са вързани. Правилата на дома са ясни. Ти трябва да се справиш с ситуацията. Но вие не разбирате. Няма къде да отида. Разбирам те. Трудно е, но трябва да се справиш. Ако трябва, ще се обадя да те преместят. Не разбрах. Какво става, шефки? Не знам, Спаси, ти ми кажи. Къде спи Цецо? Нали знаеш, че той е тук да полага обществено полезен труд и да се научи да живее отговорно? Аз не мога да разбера какъв е проблема. Нали в моята стая има свободно легло? И ти си мислиш, че така му помагаш, като му даваш свободното си легло. Най-трудните уроци са тези, които ни карат да действаме сами. И понякога да помогнеш на някой означава да му покажеш трудния път, а не просто да му предложиш лесно убежище. Това ли е решението, Лина? Да го изгоним, както правят всички други с него? Ти ли точно ще кажеш какво е решението? Ти, който собствените си проблеми не може да оправи, чуждите е тръгнал. Цецо, оценявам това, че въпреки условната ти присъда ще работим отново заедно. Добре дошъл отново. Шефе, иска да те види.
О, Спасе! Започнахме много често да се виждаме нещо. Да не би и ти да искаш да се върнеш. Това е за дълга на Цецо. От сега нататък спираш да го тормозиш, той вече е свободен човек, ясно ли? Знаеш, че не работиме така. Само, че този път ще направиш изключение. Тръгвай. И между другото, винаги проверявай спирачките. Уважаеми слушатели, прекъсваме музиката за извънредна новина. Преди минути от градската прокуратура съобщиха за мащабна полицейска операция. Заловени са 4 души за разпространение на наркотици, които са обучавали и работили с непълнолетни лица. За тези престъпления ги грози до 15 години затвор. Подробности по-късно в новините, а сега продължаваме с музикалните ви желания. Да. Знам, че закъснявам, идвам. Лело, до после! Честит рожден ден на теб, Спас! Хайде, пожелай си нещо! Браво! Имаме изненада за теб, но искам да си затвориш очите и да ми се довериш. Добре. Затвори ги, де. Не гледаш, нали? Не. Вече можеш да си отвориш очите. Честит рожден ден! Какво е това? Последен модел скутер. Аз ти го избрах. Нямаше ли друг цвят? Шегувам се. Елате тук. Сигурен си, че това е редно. Що да не? Пътища има много пред теб, но ти имаш верен избор. Приеми протегната ръка, защото някой някъде ще те обича. Верен избор има, просто отвори очите. Грешките ще те спасят, но не показвай